Здравейте хора, аз съм Денис, а вие гледате OP Gamers. Днешното клипче ще играем една игра, където ще има много бой, гърлища и убийства. Първа тази игра е много яка. Емей го няма, но пък аз съм тук, аз да стигам, да ям се. Затова трябва да се абонирате, харесате и абонирайте се камбанка. Иначе, да, абонирайте. Ок. А това Иван! О! Ама ти какво правиш тук, бе? Какво правиш тук, бе? Дойдох малко да те видя какво правиш. Не стой ничего стана. Да. Няма. Брат, не съм те виждал кога последно беше с нас. Да снимахме на Among Us, знаеш преди колко време беше? Малко почивка и ще го снимам. Да. Не е малко, да ти кажа, ама... Къде? Важните си тук. Ай сега ще го върна в теб, ако се с тебе. Той ни са педал! Хора, абонирайте се за канала преди да умра. Абонирайте се. Абонирайте се за канала преди да умра. Абонирайте се. Абонирайте се за това човек. Що не се абонира? Е ступидо. Ела тук, бе! Ей, черньо! О, това е луд! Това е луд! Ака! Или спас! Те гръмна, бе! Всеки думи. Цигане негър. Oh no! I'll be back. Не те заведем на площадка. Нали до тук искаш да докарам? Може би да унази кола, ето там. Не, господинчо, до колата, до замъка. Добре, дядо, ама... А? Може би да ме вкараш вътре? Да, добре, дядо. Благодаря, синко, благодаря ти много. Искаш ли да знаеш нещо? Какво? Казвам си Осама. Много... Осама Бин Ладен. Осама... Умирам! Какво правиш тук, бе? Смотло! Ей, шимпанзе в смокинг. Следващия път, в който смяташ да ми говориш така, може би се залежи малко тая шиба на грива. Или аз ще дойда да ти я залежи. Ти на мене ли говориш, бе? Тарзан, погледни са! Изглеждаш по-обрасъл човек. Малко я постържи тая грива. Иначе... Казвай какво да правя, защото ще дойда и ще... Ей, там и ще се назереш, ще сереш тухли. Чуваш ли ме, смотло? Как може да ми говориш така? Ти знаеш къде се намериш? Това е моята улица! Това е моята улица! Просто... Гащо ме твоята улица, елай си я вземи, тъпако. Ти предизвикаш ли ма нещо мене или... Ти ми се струва? Предизвикателство ще да бъде, ако ти имаш шанс. О, сигурен ли си? Сигурен ли си? Стреляй, бе! Те напълня с лово, Тарзан! Абе, ти кьоров ли си или пистолет ти сега не си хващал? Не съм кьоров. Да, може би съм малко кьоров. И какво от това? И какво от това? Тогава този пистолет, как го държиш така, все едно държиш тъшанка с когато ти кажеш? Това не е твоя работа. Може би съм малко кьоров, имам специални нужди. Искаш ли пак да те гръмна? Искаш ли? Да
внимава, смутно. Айде! Ако дойда, знаеш какво ще стане? Не само куките няма да могат да сгубят ми и децата с негото няма да могат. Това ти беше смутно. Е, сега ще стъдна вече едно хубавиче. Ела тук, бе, так. Това е моята улица. Чакай. Да застрелям. Застрелям. Това е моята улица. Да убия. Чакай да се зарегля. Този път видели тук не само ще оттеглям и ще отскопя на пътчета. Разбираш ли смутно? Макар че от тази улица, който да извадя големия пътлак. Имаш късмет, че се оттеглям, защото има много работа, която трябва да свърши, ама до 5 минути да няма като се върна. До 5 минути разберава. Мотор, Тарзан, горила, собак, отстрижа малко тая коса. Замязал се на Тарзан. Няма да си отваряш голямата уста чак толкова, а? Давай! Давай. Не слушай, като ме учиш. Здравейте, господине, искате да скупите бисквитки? Помогни ме, мамка ти. Динг-донг, динг-донг. Кой ли може да е? Здравейте, господине. Това е машинката за музика, която се помеше, нали? Грамофон. Да, дай. Не си. Грамофона. Не моля, отвойте вода. Добре. Добре, господин. Благодаря много. Добър ден. Да, следващия път пак получите с AliExpress. Само ми покажете как да го включа, може ли? Да, господине. Значи, взимате го. Да. Чакайте, господине. Взимате го. И след това просто е така. Нали виждате контакта къде е зад вас? И е така. Ето така е включен. Много лесно. Много е. Я се направи, че си някакъв съсед един, защото музиката е много висока. Добре, чакай. Казах, отворила Ще кое? намали живата музика, Чакай, бе! Ти ми носиш грамофона, бе! Аз съм учен пасен! Никой не трябва да разбира, че убих човек. Отивам да се покрия някъде, където полицията никой няма да ме намери. Той, полиция! Полицай!
Чакай, ти черен ли си? Не, аз съм жълт. Добре. Чао, Чинг. Чао, господин полицай. Колко ми очуви. Чакай, че да уби това шибано куче, мамка че ти. Мамка! Господине! Помогаш ми да един стак човек! Какво не ви чувам? Да, помня те. Сяда. При децата ли скажа той? Искаш ли да играем малко? Да, играем малко, дядо. Пусни се по парка. Ей, тапанак, спой колата. Да, господин, как кажа. Слезте от автомобила. Добре. Добре, господин, Значи, полицай. кажете ми, Да? кажи ми, защо те спрях днес? Защото бях твърде... Как ти те бързо? Не, защото спъка на човек. Да. Естествено, че да. Да не, защото съм черен или нещо. Черен да си. Ами, как? Да, очевидно е. Как не можеш да го видиш? Стига ме опипва тапанак такъв. Не. Внимавай, това е модел Ямаха. Мамка му. Искам на люлки, мамо, майка му да ба, искам на люлки, мамо. Мамо, виж, има един старец. Мале какъв тапак, ще го там с капачките. Кой искаш, Монко? Искам да слезеш от шибаната ми парзалка или аз ще те накарам. Чуваш ли ме так такъв? Ще го натикам този нощ толкова надълбоко, че ще искаш да си слезнал. Къде е майка ти да я кажа? Отивам да кажа на майка. Покажа ти! Отивам да кажа Айде на майка. по-бързо! Готовите, айде! Чакай, на мама ли ще кажеш? Да, на майка ти кажа. Добре, чакай, занеси ей този букет. Добре, Тапак. ще кажа ти тебе си. Вижда си майката на това момче там. Веднага да отидете да го възпитате малко това дете. Дядо, ищиката ела да се изпъкнеш в вънчната туалетна, ела. Айде бе, дядо! Не мога по-бързо, Монко. Имам много... О, мале, дядо, мириш на война! Помогни ми, бе, Монко, има много безразсъдни... Монко, помогни ми, има много безразсъдни шофьори тук. Чакай, сега ето. Почти стигнах до туалетната. Почти стигнах. Оле-ле, ще се насера в гащите си. Почти стигнах. Почти съм там. Много доволно, че ми каза, че ще има туалетна за мен. Не трябва да ме казва. Гледай къде караш, бе! Да отидеш да сидиш на Витушка, на панак такъв, влизай в кине войни. Колко лака? Няма да сидиш в подлежи на туалетната панак. Добре. Знаеш какво, само за той. Какво правиш в Витушка, бе, тапанак? Ей, дядо, ела да дай си бъбър. Аз съм дядо, ти не Дай си... си бъбър. Дай си бъбърците. Ами, добре хора, това ще е от нас за днеска. Надявам се видеото да ви е харесало. Сега ще оставя да Това беше всичко от нас, хора. Ако искате следващия път това го снимаме, пишете в коментарите. Искаме ли Иван? И след това ми кажете
на Денис, че орангутан в коментарите, защото е такъв, с този смокинг. Не носи смокинг, аз нося смокинг, обаче няма значение, представете си Денис в смокинг. Хайде, чао, довиждане и ако не се абонирате, ще дойда, ще изнасиля кучето ви и ще се махна от къщата ви. Ай, чао. Чао!